е тук за празника да отбележим един хубав човек, дето продава книги, просвещава народа на центъра на Плевен. А честит 24 май, така. И тук е всичко. Е, много хубава книга, Капан Закон. Аз ми направи впечатление, тук е една книга, дето като малък сме гледали филмчето. Е, това библиотека Галактика, Чоки. Е, тая имам. Имам Йовко, имам Елин Пилин. Да, тук са интересни книгите. Е, това го имам и за животните пак. Е, за деца. И тук си има търговски стъпки. Ти какво си работил преди да се занимаваш така с книги? Не бе, аз бех инженер, конструктор, ама си събирам за мен цял живот и седи и чета. Еми, учен човек. Ай, как се казваш ти? Точно се казвам, ама ти казвам един поет, вече не знам, забрал съм кой. Писател и поет ли каза: книго събирането е като религията. Влезе ли ти сърцето, няма откачване. Да. Нали? Така. Не всеки го знае. Аз като бях фотограф, ме викаха, че фотограф е диагноза. Сега аз съм Калин Кирилов, тук с народната носия, ще свирам за празника и реко да снимам, нали, моя човек тук с книгите. Ма, как е инженер, кой си ти? Тодор Иванов. И къде си бил инженер? Ба, всичките институти, ма, и на Балевски, по метода, и в Лиянските. Тук се изплева. Абе, виден конструктор бех. И какво точно си правил? Е, правих каквото му дадат задание. Ама, например, сега съм... Ама машинни части ли? Например, в Лиянското направих едно избивно съоръжение в стоманолярни. И го внедрих януари 80-та, 2005-та още работеше. Ама го купил Краси Дачев, а не на мен една стотинка, не? Да, де ти само си го измислил. Само съм го... Немаш авторски права. Те е било, работиш за партията тога. Ма те ме ръководиха от бюрото, ама те, който не ставаш и за конструктор, ставаш и ръководител от бюрото. Тото има пропуск Сърпичук на него. Червен пропуск Сърпичук. Значи, който не става, става за друга работа. Еми, те ще приключваме интервюто. Кирил и Методий са ни направили буквите, да имаме книги тук, да станем учени хора, да не сме в тъмнина. Айда, айда, ама въпца до това и казвам. Въпца до това и казвам. Народа прост, живота тежа скучен, живот без маска и без грим, по зъби но си ле по куча. Това го казал преди 83 години и нищо не е се променило за тези години. Тук разказах историята, е там си заставените книги, че никой не обръща си внимание. Даже циганите няма да откраднат книга. За какво му е тази книга? Той не може да се изтри гъза с нея. Аз за това решавам кръстословица, защото пише на нея против Алцхаймер. Решавай кръстословица. А, да? Това е... съм го чувал някъде, но благодаря. Еми, приятен ден! Хайде!